Разговор в студиото с политолога Христо Панчугов. Здравейте! Здравейте! Би трябвало да имаме и онлайн връзка с Евелина Славкова. Не знам да ми кажат колегите дали имаме. Здравейте, госпожо Славкова! Здравейте! Здравейте! Сега, бързам първо да ви опитам и двамата едно нещо. Сутринта прочетох, че колежката Пламена Игнатова от Клуб Z се е добрала до информация, според която вече имаме промени в предложените промени на Конституцията. Според тях отпада идеята за мандатност на кметовете. И има промени в статута на служебното правителство. Знаят нашите зрители, то на практика трябваше да бъде премахнато и да остане действащото правителство. Сега, според новите промени обаче, може би ще има други глави на служебно правителство. Един от вариантите е председател на Конституционния съд. Говори се и за евентуално за гуверньора на БНБ. Господин Панчугов, как ще коментирате? Първо аз вече ще почна да писам на себе си. Ама някак си, може би, нормалният подход към тази ситуация беше не толкова да е ясно кой прави предложение за промени в Конституция, за да се похвалим пред своите избиратели, а да беше минал първоначален процес на така координация. Тоест, все пак партньорите, от които зависи приемането на тези промени в Конституцията, да бяха постигнали споразумение по тях преди да бъдат представени на публиката. Така, може би. Сега разбирам, че комуникацията не е най-важното условие за едно успешно управление, но продължава да битува в общественото съзнание разказа за възможните провали на това правителство, не за възможните успехи. Така че е напълно нормално да видим сега всъщност промени в предложенията за промени в Конституцията. Добре, но тия са малко радикални. Гуверньор на БНБ да стане премиер. А това е откровена глупост. Вижте, няма... Както и да го въртим, служебните правителства са правителства, които не носят политическа отговорност. Без значение дали ще назначим премиера, президента, дали някой друг. Това става въпрос за комбинация от хора, които не са отговорни пред българските граждани. И всъщност това е големия проблем. Въпросът не е как да изглежда служебното правителство. Кой най-малко вероятно би злоупотребил с тази власт. Защото, както виждаме, президента злоупотребява вече с нея доста дълго време. Въпросът е как да създадем механизми в периода, в който просто се провеждат избори, да има управление, което да продължава да бъде отговорно пред българските граждани. Как контролираме това управление, какви са механизмите, през които това може да се случи. Най-добрият вариант за това нещо не е ли действащото правителство всъщност да продължи? Това би било най-добрият вариант. Разбира се, тук водих един спор с някакви колеги, които обясняваха, ама те вече са си подали оставката, не искат да управляват. Те бяха влизани в политиката. Първо са две различни неща. Второ, в крайна сметка говорим за политическа отговорност. Тоест не е просто за някакви политици, които днес им е писнало вече, защото има протести, защото някой нещо им държи сметка. Нали? Изведнъж са спрели да се чувстват комфортно, просто да хвърлят всичко и да си заминат. Присъединявам госпожа Славкова към разговора. Вие какво мислите за тези промени, които обявих преди малко, според информацията на колежката Пламена Игнатова? Да речем, победа ли е за ГЕРБ фактът, че най-вероятно ще отпадне мандатността на кметовете на общините? Не знам дали е победа за ГЕРБ, но е загуба за всички нас. Особено когато става въпрос за някакви промени в Конституцията, които бяха насочени първо в една посока, свързана с съдебната реформа. А сега вече отиваме да говорим и почваме да говорим за неща, дори свързани с националните празници. Смятам, че очакванията на хората са много по-различни от тези неща, които се коментират. Не се изненадвам от факта, че има промени на промените, така да го кажем. Най-малкото, защото сложността на не коалицията, все още няма подписано споразумение, продължава да се използва този термин, не коалицията е много сложна и когато не си говорят помежду си, в крайна сметка ставаме свидетели на такива резултати. Ние предлагаме едно, те не се съгласяват, почваме да даваме назад и така нататък, особено когато говорим в контекста на мандатността на кметовете. Не мисля, че е полезно този разговор за никого, нито за политическите партии, най-малкото за гражданите. Смятам, че много конкретно и категорично трябва да се реши в каква посока ще се променя и какви ще бъдат тези промени в Конституцията, за да не те създава усещане, че дайте сега това да пипнем, ама ние тук не сме съгласни, друго ще пипнем. Все пак трябва да имаме някакво базово, и аз поне се надявам, че имаме базово уважение към този документ. И такъв тип неща, ама ние сме се събрали, сега ще пипаме. Аз лично, без да съм по никакъв начин конституционалист или да имам отношение към това какви промени трябва да бъдат направени, създава някакси горчив
горчив вкус. Не смятаме, че политическите партии печелят от това, защото беше споменато, нали, да угодим на избирателите си. Абсолютно съм съгласна с това нещо, но това по-скоро би изиграло лоша шега на тези политически партии, отколкото положително. Крайно време е в тази много сложна сглобка да почнат да си говорят, и когато се говори за толкова важни промени в законодателството и когато става въпрос за промени в Конституцията, е много хубаво този разговор някакси предварително да бъде изчистен, когато се представя нещо да бъде ясно. Да. Глупост, грешка ли беше вкарването на нов национален празник в дебата за Конституцията? Виждате сами, че разговорът се води основно около 24 март, 3 март, особено на ниво граждани, особено на ниво социални мрежи, особено там, където хората не разбират какво означава разделение на ВСС на две колеги. От вече ли беше напълно дебата по същество? Със сигурност аз смятам, че повечето хора, които не са толкова вкарани в това да търсят информация, да четат, да се информират по-подробно, съм убедена, че може би в голяма степен в съзнанието им останало усещането, че промяната е свързана с това дали 24 май да ни бъде национален празник, а не толкова във всички останали детайли, всички останали теми, които се дискутират и които в края... Госпожо Славко, ще ви помоля само да останете на линия. Господин Панчуков също е тук в студиото. Само че има напряко, ще ме се обратно в студиото. Господин Панчуков, заложник ли е правителството на бюджета? Както каза онзи ден господин Борисов. Не знам дали е заложник на бюджета, но е заложник на липсата на политически разказ за бъдещето към този момент. И това, което виждаме, пак е разговор за миналото. Тоест, защо някакви неща са се провалили. Докато слушах и Ева преди малко, всъщност основната драма на това правителство е, че то е неспособно да говори за проблемите. А се замеряме с решения. Конституционните промени не са разговор за проблемите, които решават тези промени. Те станаха заложник отново на сблъсък в българското общество. Дали това е най-възможното решение? От години българската политика страда от подобен дефицит. Очевидно това правителство го задълбочава. Това касае и националния празник, съответно касае и разделянето на и съдебната реформа, касае и това, с което започна нашия разговор. Ако някой беше излязъл, за да каже какви са проблемите, които се опитват да решат с тези конституционни реформи, а не просто да ги пусне така в публичното пространство, за да може да се превърнат в някакъв сблъсък на фенове. Съответно, нямаше да се загуби целият дебат в това, което се случва. С бюджета е същото. Драмата на господин Василев, ако е толкова недраматично, колкото аз съм склонен да вярвам на господин Ганев по много причини, но ако нищо не е толкова драматично, вчера заявките на господин Василев, който не подкрепя този бюджет, т.е. не стои вече зад бюджета, но стои финансов министър, за мен е неразбираема. В крайна сметка или има драма, която е истинска, и той си подава оставката, защото вече очевидно не може да осъществи своята визия за управлението, или няма никаква драма. И ние го караме на инерция с този бюджет, с надеждата, че следващия ще бъде по-добър. Нали? Той може ли да гарантира, че следващия бюджет ще бъде по-добър? Тоест, че този път ще има смислена оценка на макрорамката и ще има ясна политика. Да, студиото, за да го питам, госпожо Славкова. Вчера Министерски съвет прие управленската си програма. Направи ли нещо впечатление? Аз, доколкото погледнах, повечето мерки са икономически. Голяма част от тях дори не зависят от правителството, от международната конюнктура. Все пак има ли нещо, което не очаквахте? Нещо, което е различно? От това, което успях да видя, няма нещо особено изненадващо. Вие само посочихте, че част от нещата са и по-голяма част икономически, и по-голяма част от нещата са зависими от това, което се случва в геополитически план. Но тук се присъединявам към това, което казва Христо в контекста на отговора на този въпрос, който поставихме. Вижда се, че няма разказ, вижда се, че няма въображение. Не знам дали усещането им е, че нямат достатъчно сили заедно да направят някакви генерални неща, или просто тук дайте да поуправляваме малко. Много трудно ми е да се ориентирам кое от нещата всъщност водят до тези резултати, които виждаме вече 2 месеца. Не мисля, че има нещо, което много ще ни изненадат или много ще ни впечатлят. Самия факт, пак взимам повод от думите на Христо, че никой не говори за проблемите, а пък се дават хиляди решения от различни посоки, за мен само по себе си е проблематично. Само припомням нещо, което на мен...
Използват ли в момента управляващата коалиция или не коалиция, вече нямам представа как да я наричам, Русия за вътрешния употреба? Имам предвид 24 май, имам предвид последните промени покрай Росенец. Ние 10-20 години нямахме никакъв проблем с Росенец, сега се оказаха и с Лукойл, сега се оказаха най-големия проблем на страната. Тоест, използват ли, използват ли Русия за да втвърдяват собствения си електорат, а така да втвърдяват и обратния електорат на партии като Възраждане? Със сигурност не знам колко целенасочено го правят, но се получава точно такъв ефект. Ние го виждаме в социологическите проучвания. В последното ни социологическо проучване, което миналата седмица публикувахме, се вижда трета позиция на Възраждане с 15,5%. Тоест там дори с много мъничко всеки месец отбелязваме някакъв малък ръст. И те много добре се вписват в цялата тази геополитическа ситуация, така че да печелят съответно подкрепа. Така че трябва много внимателно, много внимателно да подхождат, когато става въпрос за използването на този геополитически контекст, защото той може да има и обратния ефект, не само да мобилизира техния електорат, но съответно ще мобилизира със сигурност и електората на хората, които по един или друг начин са припознати като по-скоро близки до Русия. Но този геополитически контекст със сигурност ще определя живота на този кабинет, независимо колко е той. И най-малкото го виждаме в противопоставянето между правителството и президента. Така че няма да бъдем лишени от него. Идването на Зеленски тук, което за мен лично някакси повече направи тази сглобка, отколкото техните разговори, защото си даваме сметка, че и при такова посещение, и в този геополитически контекст много трудно на която и да било от политическите сили в този контекст да каже хвърлям оставка, отиваме на избори и какво правим? Даваме властта с служебен кабинет отново на Румен Радев. Нали, тези всички детайли с геополитиката силно се оказват много сериозно и голямо влияние. Естествено, няма изненада в това отношение. Така че те ще дирижират и техните стъпки, но и техните противници ще се възползват от тях. Добре, благодаря ви, господин Панчугов. Превърна ли се българската политика в игра на фенове? Превърна ли се отношението на избирателите към партиите и на партиите към избирателите като на стадион? Като, каквото и да направят моите момчета, аз ще ги подкрепям, ще стоя за тях. И вече тотално обезсмислихме дебата, обезсмислихме начина конструиране на диалога. Ами категорично, но това не е ново. Това е продукт на две години поредица от така бързи предсрочни избори. Т.е. печелившата стратегия в тази ситуация, т.е. не печеливша, но политиците избраха стратегията, в която да радикализират своите последователи, т.е. да постигат мотивация за гласуване през радикализация, през битката с противника, през желанието да унищожат противника, вследствие на което съвсем естествено две години по-късно това е единственото, което познават последователите и на двете страни. Вижте само дебата около кандидатурата на Васил Терзиев в София и много бързо ще се ориентирате в това, че е невъзможен смислен разговор. Т.е. тук дори няма опит да се разбере, защо тема, която е такава дълбока травма в българското общество, като държавна сигурност, бившия комунистически режим и така, всъщност е толкова значима за определена група от българското общество. Никой не се опитва да говори с тази група. Напротив, виждахме реакция, какви сте вие, че ми държите сметка. И в крайна сметка аз ви нацених. Нали? В смисъл, съжалявам, но това не може да бъде политическо поведение. Нали? Добре, въпросът е в опита да се събира вече и да се разширява подкрепата за това, което се прави, а не допълнително да се стъпва на само някакви трайни вече съществуващи нагласи. Добре, много ви благодаря. Евелина Славкова, социолог, ни беше на гости и политологът Христо Панчугов. Благодаря отново на вас. Водихме политически разговор за конституционните промени, промените в управленската програма и най-вече за това, че разговорът в момента в българската политика между избиратели, между политически партии е невъзможен. Всички работим на принципа на фена. Реклами.